Ако започнеш сега да бягаш 1 км всеки ден, ще изгориш горе-долу 200 калории всеки път, когато бягаш. Защото все още не си толкова добър да го правиш и най-вероятно ще е много гадно. Но тялото ти е доста умно и ако продължиш да бягаш всеки ден по 1 км, то ще се адаптира и ще започне да използва по-малко енергия, за да избяга този 1 км. И това е доста хубаво. И все пак това е целта, нали? Да направим тялото по-добро в нещата, които прави. Но ако искаш тялото да изгаря онези 200 калории от по-рано, то ще трябва да бягаш повече време или ще трябва да бягаш по-усилено. Но така в един момент ще удариш една стена, защото няма как да бягаш завинаги, нали? Точно за това целта на упражненията не е да горим калории. Целта на упражненията е да ставаме по-силни, да изграждаме повече мускул и да ставаме по-добри. Новите мускули ще ти помогнат да изгаряш повече калории само докато седиш и ще забързаш метаболизма си. Но това вече сме го обсъждали. Точно за това не се фокусирай само върху кардиото, ами наблегни на тренировките с тежести. Прави кардио за сърцето ти и за неговото здраве, а не за калориите, които ще изгориш. А ако ти трябват професионалисти, които да са до теб през цялото време на твоята промяна, то пиши лайв в коментарите на това видео, за да ти изпратя нашата система и как може да сме ти полезни.